Йорданова би трябвало в момента да е на живата ни връзка. Здравей! Здравейте, намираме се на терена на стадион Дунав, където вчера в късния следобед стана тежки инцидент. Мълния удари две деца. По-късно, за съжаление, въпреки борбата на лекарите, едното от тях почина, другото е в критично състояние. Продължава борбата и за неговия живот. За първи път обаче и първите думи от треньора Динко Дерменджиев на отбора на 11 годишните и председателя на футболен клуб Дунав Диан Димов. Сега да чуем. Господин Дерменджиев, първо съболезнования към всички, които сте съпричастни. Какво се случи вчера? Първо и аз към, както и от името на клуба, да изкажем съболезнованията си. Извинявайте, притеснен съм доста. Случи се вчера по време на тренировката, почти в самия край на тренировката, така ако мога да го кажа, се чу голям, нали, така да го кажа, гръм, в който стана този нелеп инцидент. За съжаление, с фатален край за едно от децата. Дай Боже другото да се оправи. Господин Димов, да оставим за секунда господин Дерменджиев. Какво може да е причина да се случи такъв тежък инцидент? Обезопасен ли е стадиона? Концесионера каза, че съоръженията са нови от преди по-малко от 3 години, че гръмоотводите работят. Каква може да е причината? За причина аз лично не мога да кажа. Първо, аз искам да поднеса съболезнованията на родителите и на близките и мисля, че целият град е в траур. На всички не е тежко и уверение имам и от концесионера, че има гръмоотводи, че има обезопасявания. Нали? Ние не сме компетентни, не сме ползватели и може би органите трябва да проверят това нещо, но имаме тия уверения. Мисля, че и тази сутрин даде интервю пред вашите телевизии. Не мога да коментирам причината, защото наистина не знам за мен. Това е голяма трагедия. С нощи до 12 часа сме били с криминалисти, които се казват, нали, че не могат да проумеят как се е случило. Има високи сгради, има гръмоотводи навсякъде и че е ударило точно детенцето. Господин Дерменджиев, направили сте всичко възможно, докато дойдат линейките? Какви действия предприехте? Абсолютно всичко възможно. Децата, след като бяха вече на земята, аз оказах първа помощ, както така един от колегите, който тренираше на съседния терен. И правихме всичко възможно, за да може да държим децата в, нали, в някакво състояние, добро състояние. Веднага родители се претекоха на също така, защото имаше родители от нашия набор, които гледаха, бяха от към пътя на оградата. Имаше и родители, които стоят на басейна и веднага се претекоха. Аз като извиках помощ, първо се претече, нали, пак казвам, колегата. И така, докато дойдат, нали, от бърза помощ да окажат тебе, нали, тяхната помощ и така до после вече децата ги отведоха до съответно двете болнични заведения. Останалите деца на терена, колко бяха тук, как реагираха? Значи, разберете, голям шок беше за абсолютно всички. Просто нямаше никакви индикации или предпоставки за нещо подобно да се случи. Значи, на базата тренираха 4 възрастови групи. Абсолютно, нали, пак казвам, няма и как да си помислиме, че примерно, ако има някакви предпоставки, ние ще оставим децата на терена. Или да кажем, примерно, само тази група или която и да е била. Просто, пак казвам, някакъв нелеп и така като случай, който, нали, като на филм, така ако мога да се изразя, се случи. И също мога да уверя, че винаги треньорите, без значение кой от школата, имаме и такива, нали, указания от ръководството. При най-малки индикации, за което примерно има някаква предпоставка за някакъв такъв подобен случай, примерно казваме, нали, природни явления, не допускаме децата да тренират, даже отлагаме тренировки, нали, не се тренира в дадената ситуация. Пак казвам, имаше родители тук, имаше на басейна хора, имаше много. Пак не мога да повярвам как точно тук, точно на това място се случи това нещо. Още веднъж искрени съболезнования към починалото дете, към родителите, също така и от клуба, пак казвам. Просто не знам. Не знам какво друго вече мога да кажа по случая. А вие каква реанимация се опитахте да направите? Значи изкуствено дишане, също така и, нали, с натискане, което, нали, при 30 опита, нали, съответно после започнено се, нали, по този начин давам изкуствено дишане, после пак. Съответно това, което, нали, аз знам, нали, от опит, където съм минал, нали, подобни, казвам, курсове, докато съответно дойдат, нали, медицинските лица. Другото, което е, също така,
на един от нашите колеги, жена му е медицинско лице и тя веднага и тя се претече и тя също оказа тая помощ. Абе, абсолютно всеки, който беше тук, дойдоха, оказаха помощ. Също тук за спешната помощ се обариха тук от съседните къщи, даже да не кажа, нали, точно там, където е човека, според мен, в тази къща тук на два етажа, точно той се обари, даже го чух, нали, как звъни по телефона и на висок глас вика така спешна помощ. И, нали, на 112 и съответно пристигнаха трите линейки. Вие сте футболисти, двамата дългогодишни, играете в абсолютно всякакви атмосферни условия. Абсолютно. И как може да се случи подобно нещо? Какво е вашето обяснение? Лично, нали, в моя, така, ако го кажа, професионален опит като футболист и като треньор, за първи път ми се случва такова нещо. Знам за един-два такива подобни случаи в Варна преди време с, нали, една от формациите на Черно море, но това беше доста отдавна и не мога да се сетя за някакъв друг такъв подобен случай. Не знам как да го кажа. Едно на милион ли, едно на трилион ли, не знам. Просто това е голям кошмар. Колко бяха децата, които тренираха? Значи, в този ден бяха точно 20 деца при мене, които тренираха. Да, на този терен. Първоначално бяхме, нали, две формации. Едната формация свърши. Точно като свърши формацията, аз разпределих терена да бъде едната врата тук, другата да бъде, нали, зад мен, където близо до нея, не казвам, че е точно до нея. На метри от нея се случи, нали, този фатален инцидент. Нали. Значи, третото детенце, един от родителите, който също оказа тая помощ, това беше неговото детенце. И той нямаше как да го остави на някой и веднага, нали, дойде и оттам детето от преценение, просто в добро състояние детето. Мартин Георгиев се каза детенцето, просто... Оплашено. Да, оплашено. А другите деца, колози, има ли... Ами от самото създаване на тази група. Значи, това са групата на 2012 година децата. Преди мен е имало, нали, един-двама колеги, които ги водят. Аз ги водя от 3 месеца. Но за тези 3 месеца аз по такъв начин съм свикнал и съм ги обикнал тези деца, че те са като мои, разбирате ли? Дишащи в болниците. Ами, не, да ви кажа, няма как точно информацията да ви дам. Вече трябва да искате от спешните екипи, нали, които дойдоха, те да ви кажат с точност. Ние правихме всичко възможно. Просто... Не, разберете ли, децата бяха в безсъзнание. Децата бяха в безсъзнание. Опитвахме се, правихме всичко възможно. Пак казвам, всеки, който беше на стадиона, оказа всякаква помощ. Нали, казвам, първо аз се претекох, което е напълно нормално. Аз бях в тая част, когато се случи, децата бяха долу. Веднага притичах. След виковете дори на родителите, децата, нали, те паднаха на земята и пак казвам, всеки оказа помощ. С кой с каквото може, с неговите си знания. Пак казвам, на един от колегите, жена му е медицинско лице, тя страшно много оказа също така тази помощ. Началото за начина, по който, нали, се провеждат тренировките, нямаше предпоставки за буря или нещо? Абсолютно. Абсолютно. Вижте, пак казвам, ако имало някакви предпоставки, ние винаги предпазваме децата. Ще ви дам един пример. Точно преди седмица и половина, да е било, пак с моя набор, имаше и други колеги, тръгна да прекапва, да вали. Нали, малко, изведнъж тръгна по-силно да вали, веднага децата ги прибираме. Дали тук на резервните скамейки отдолу или в съблекалните, веднага децата, разбирате, реагираме. Пак и ще се повторя, когато има някакви такива индикации от метеорологични условия, ние даже отлагаме тренировки, не караме изобщо даже децата да присъстват тук на самия терен. Разбирате ли? Това е, нали, така да кажем, в случая, който се е случило вчера. Нали, този фатален инцидент, който се получи за децата. И съответно за всички останали шок, които са. Благодарим ви, че ни разказахте това с разказ от първо лице от страна на треньора на футболен клуб Дунав. Наталия Руденова от Русе, след инцидента с двете деца ударени от молния, изключително трудно е да гледате треньорите на децата. Надявам се да се разбере за какво е станало и има ли причини за това.